глас на един, който вика в пустинята: пригответе пътя на Господа, прави направете пътеките му. Всяка долина ще се напълне и всяка планина и хълм ще се сниши. Кривите пътеки ще станат прави и неправите места гладки пътища. И всеки човек ще види Божието спасение. Алелуя! Амин! Алелуя! Амин! Йоан кръщаваше на реката Йордан. Йоан кръщаваше на реката Йордан с вода за покаяние, за покаяние на греха. Йоан кръщаваше на реката Йордан. Йоан кръщаваше на реката Йордан с вода за покаяние, за покаяние на греха. Идва онзи, който е посилен от мене. Идва онзи, който е посилен от мене. Той ще ви кръсти, той ще ви кръсти с огън, със святия си дух. Алелуя! Исуса, Месията, Исуса, Господа. И рече: брат, направете пътя на Исуса. Брат, направете пътя на Исуса. Чудеса, знамения ще ви следват в Христа. Чудеса, знамения ще ви следват в Христа. На реката Йордан. Йоан кръщаваше на реката Йордан с вода за покаяние, за покаяние на греха. И рече: идва онзи, който е посилен от мене. Идва онзи, който е посилен от мене. Той ще ви кръсти, той ще ви кръсти с огън, със святия си дух. Алелуя! Исуса, Месията, Исуса, Господа. И рече: брат, направете пътя на Исуса. Брат, направете пътя на Исуса.
е Божията любов. Любов, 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 е агапе. Любов е Божията любов.